Лошото време провали планирания спортен ден по случай Международния ден за борба с хомофобията. Терминът означава страх, омраза и отхвърляне на хомосексуалните и бисексуалните хора. Представител на организаторите разказа, че зачестяват случаите на хомофобия в спорта. Известни спортисти били глобявани или уволнявани заради различната си сексуална ориентация. Според гей-обществото случаите на подобни прояви са много повече от общоизвестната статистика. Доста често престъпленията, породени от хомофобия, остават скрити, защото хората се страхуват и не докладват за случаите. За жалост няма такава статистика, няма статистика в България. Миналата година след гей прайда имаше 5 нападнати и все още не са открити извършителите. Мнението на пловдивчани относно хората с различна сексуална ориентация е разделено, но като цяло българското общество остава доста консервативно към различните. Какво е вашето мнение за хората с различна сексуална ориентация? Как ги приемате? Нормално. Нямам особено мнение. Не ги съдя. Всеки да си живее както си иска. Вашето мнение? Без коментар.